Преди човекът да се превърне в пълен господар на този свят, планетата Земя е дом на гиганти, змии с големината на автобуси. И до днес съм пленен от това животно. Убийци в океаните с огромни челюсти, които могат да погълнат цял човек. Тези челюсти могат да откъснат голяма част от кола. И хищници, пред които T-Rex изглежда джудже. Става въпрос за нещо огромно, което те разполовява с един удар. Но кое е най-голямото животно от всички обитавали Земята? С помощта на последните открития и модерната наука ще разкрием 10 мега чудовища, които са крачили по Земята. Плували са в океана или са се извисявали в небето. Страхотно е! Топ 10 на мега чудовищата.